Купен е абсолютно перфектният подарък. Избрана е най-красивата възможна картичка. Идва моментът за надписване и хоп. Пълна нула. В главата няма абсолютно нищо. Този така наречен синдром на празния лист удря безпощадно, нали? И то по време на почти всеки празник. Днес в нашия обяснителен материал ще се потопим в едно буквално гениално решение на този супер досаден, но пък съвсем универсален проблем. Случвало ли се, взима се химикалката и главата просто се изпразва. Точно в момента, в който човек най-много иска да звучи искрено и оригинално. Емоцията е там, любовта към близкия човек си я има, но някакси правилните думи просто отказват да се появят. Това е един такъв направо парализиращ момент на несигурност, който всички ние сме изпитвали. Ах, този ужасяващ празен лист! Точно този стрес е реалната причина толкова много, иначе визуално зашеметяващи картички, да завършват с едни и същи до болка банални фрази. И какъв е резултатът в крайна сметка? Ами, картичката се прочита така, отгоре-отгоре и заминава директно в коша за боклук, без въобще да остави трайна следа. Определено тук имаме нужда от някакъв спасителен пояс. Нека си признаем, всички сме направо уморени от онзи познат, супер скучен стандарт. Жив и здрав, много късмет и успехи. Достатъчно! Добрата новина е, че наистина съществува алтернатива. Говорим за брутално добри, щури и страшно оригинални пожелания. Разликата е просто от небето до земята. Това е буквално границата между отбиването на номера и създаването на една истинска, супер запомняща се емоция. И тук идва идеалното решение – картичарница.com. Вижте, това изобщо не е просто поредният магазин за хартиени изделия. Не, това е един своеобразен таен арсенал. Оттам не само получаваме уникален дизайн, но и самото решение на проблема. Огромна библиотека от вече готови, абсолютно незабравими пожелания. Ето защо наистина си струва. На практика човек си купува спокойствие и 100% гаранция за усмивка. Обхватът на тази библиотека е направо впечатляващ. Покрива абсолютно всеки житейски повод, за който можем да се сетим. Имаме сватбени вълнения, рождени дни, специални послания за 8 март, дори оригинални любовни признания и пожелания на английски език за чуждестранните приятели и колеги. Буквално е изградена цяла една система, благодарение на която човек никога, ама никога повече няма да остане без точните думи. Нека за момент обърнем внимание на числото 50. Защо? Ами защото платформата предлага невероятни селекции като 50 щури начина да кажеш честит имен ден или пък